Здравейте, приятели! Ние от leximoti.com имаме удоволствието да ви представим тази страхотна оферта. Насладете се на един напълно реновиран, светъл, просторен и много стилен апартамент, който се намира в южната част на квартал Чародейка, едно от местата с най-чист въздух в град Русе. Тих, спокоен район с достатъчно места за паркиране. Блокът е заобиколен от зеленина и се намира на много комуникативно място, близо до магазини, училища, заведения за обществено хранене, спирки на градския транспорт. Жилището е едно голямо бижу, направено с много любов и вкус. Както виждате на видеото, разположението е много функционално и е помислено за всичко. Навсякъде са използвани висок клас материали, красиви мазилки за стените, стилно подово покритие от гранитогрес и ламинат във всички помещения. Отделна баня и тоалетна. Рационално усвоени тераси и отлична дограма. Жилището е на отлична цена и представлява страхотна възможност за инвестиция в имот, който е готов за ползване, без да са необходими скъпи и сложни ремонти. Колеги от други агенции са добре дошли. Ние сме leximoti.com и ще се радваме да работим заедно. Не пропускайте възможността да направите този имот свой. Чрез нашите утвърдени партньори от банковият и застрахователният сектор, ние от leximoti.com съдействаме абсолютно безплатно за всякакъв вид кредитиране, застраховки и инвестиционни програми, според индивидуалните нужди на всеки наш клиент. Обадете ни се за безплатна консултация. Очакваме ви на 0887 534 969 и на 0876 684 626. Благодарим ви за доверието.